Запиши. Окей, добре. Отново здравейте на всички. Отново благодарим, че сме се събрали, че сте намерили времето. Пак много се надяваме това да е полезно за вас. Събрали сме много интересни лектори. Имаме двама ангел инвеститори, един предприемач. Ще разгледаме реален бизнес кейс. Първо да ви се представя аз съм Милена. От няколко месеца съм част на Българския ангелски клуб и с това въведение да ви представя и самия клуб и това, с което се занимаваме ние. Ще шерна екран. Само моля, ако има някакъв проблем и някой не го вижда, моля кажете. Добре. Така. Ние сме Bulgarian Angels Club, най-големия и единствен клуб за ангели и инвеститори в България. Какво правим ние? Нашата мисия е да служим като мост между инвеститора и предприемача. Организираме по едно питчинг събитие всеки месец, на което се стремим да представим 3 интересни стартъпа в ранен етап на развитие пред нашото комюнити от ангел инвеститори. Като на питчинг сесиите има време за питчинг, след това има Q&A сесия и след това обикновено имаме нетворкинг част. Какъв е процеса? Избираме стартъпите, те презентират, след това събираме интереса, който е към тях и осъществяваме тази връзка между инвеститор и предприемач. Като тук е важно да се спомене, че ние нямаме участие при взимането на решения. Отново, ние сме просто един медиатор между двете звена, така да се каже. Така, имаме членове на клуба, идвайки от най-различни сектори, нямаме някакъв конкретен такъв. Нашите ангели са наистина най-разнообразни хора. Съответно, това са горе-долу, имаме над 45 сделки. Един тикет инвестиционен е в сумите между 10 и 20к. Основно функционираме в София, но имаме чаптъри, които са и извън София, във Варна, имаме UK-ски чаптър. Гледаме максимално да можем да контактуваме с ангелски инвеститори и предприемачи от цяла България, както и българи, които се намират извън България. Като в нашото портфолио има най-различни компании, тук е добре да се спомене, че всъщност ние нямаме конкретен фокус. Основната идея е това да са иновативни компании, скалируеми компании и така. Партньори сме с DSP, с MyCFO, участваме в някои европейски организации за ангел инвеститори. Организираме и по 2 ретрита всяка година, която нашото комюнити има възможност да направи малко по-задълбочен нетворкинг. Освен бизнес сделките, обичаме и да се събираме. Това е място, където можете да срещате много разнообразни, интересни хора, успешни. И нашия скромен екип. Аз, която ще модерирам това събитие днес, моята колега Елена Николова, която е също сред гостите, мисля, че и Христомир, мисля, че ще се присъедини, Галина Маркова, която отговаря за лондонския ни чаптър, също мисля, че е в срещата. И така, ще се радваме да се присъедините към нас сега. Обратно тук, отново да ви видя. Да обсъдим целта всъщност на нашата среща днес. Целта е да представим Предикто. Виктор Тодоров, който след малко сам ще се представи, ще представи и Предикто, да разгледаме този реален бизнес кейс и да бъдем в помощ на фаундъри на стартъпи, които имат интерес към ангел инвестиции, които биха търсили подобен тип инвестиция. За целта сме поканили двама от нашите ангели, Галини и Красимир, те също ще се представят след малко и да повдигнем така тази мистика около тази тема. Надяваме се отново да ви бъде полезно. Бих искала да предоставя възможността на Виктор да представи себе си и Предикто, да ни разкаже с какво се занимават. Вики, ако искаш... Да, здравейте на всички. Много благодаря за тази възможност и се надявам това, което направим днес да е полезно, най-вече за аудиторията. Аз съм Виктор Тодоров и съм един от кофаундърите в Предикто. Това, което правим, Предикто е решение за предсказуема поддръжка на ротационно индустриално оборудване. Какво означава това за тези, които не са в този сегмент? Това са големи или средно големи производствени предприятия в различни сектори. Това, което правим ние е да наблюдаваме това оборудване с наши сензори и да с помощта на изкуствен интелект и алгоритми да предсказваме когато трябва да бъде сервизирано
и да помагаме на екипите по поддръжка в тези заводи. Това е най-кратката версия. Така, без да вземам твърде много от времето на панела. За мен две думи. Моя бекграунд е изцяло бизнес бекграунд. Не съм инженер. Това, което правя аз занимавам се от години с моделиране и стабилизиране и израстване на бизнеси, като Predicto е проект, който интересното при него е, че това е initially спин-офф проект от три компании. Аз лично като кофаундър джойнах Predicto преди малко повече от 2 години и половина. Супер, много ти благодаря. Можеш ли, моля те, да ни разкажеш как всъщност се разви Предикто и как ви усетихте, че е точният момент за ангелската инвестиция? Окей, при нас беше малко специфичен случай миналата година. Ще ти разкажа защо, ще разкажа всички защо. Първия рунд, който рейзнахме, това беше в момента, в който реално отделихме този проект в отделна компания и рейзнахме pre-seed капитал от два венчър фонда в България. Без ангелски инвестиции беше първия рунд. Като планът от самото начало беше този pre-seed рунд да ни стигне да завършим MVP версия на продукта, да верифицираме критичните хипотези зад бизнес модела и съответно веднага да резнем seed капитал, за да можем да разраснем бизнеса и да направим вече финалната версия на продукта, тъй като първата MVP версия на продукта беше окабелена версия на това, което имаме в момента, а това, което имаме в момента е изцяло независим plug and play сензор, който няма нужда от никакво окабеляване. Така, за аудиторията най-просто го обяснение, това са две версии на едно и също нещо, като Value Proposition. Та, на въпросът ти, миналата година, когато трябваше да има този фоллоун капитал от институционалните инвеститори, капитал в България, както може би много от вас знаят, не беше наличен, бяхме в една такава ситуация, целият пазар в България и тогава се наложи да мислим други варианти, да продължим това, което сме предприели. Като част от него, като самофинансиране, но реално имахме нужда и от още капитал. И тогава взехме решение да направим Bridge Round с ангелски инвестиции. Това беше причината. Супер. Ами много, много се радваме, че така сте решили. Добре, ти спомена доста пичване и пред ангел инвеститори, и не само, и от хората, които посещават нещо събитие. Имаме един доста често повторяем въпрос, който е как се подготвихте всъщност за питчинга и какво направи вашия питчинг успешен, така да се каже. Би ли могъл да разясниш малко? Добре. За мен това е съвсем отделен процес. Когато имаш един малък бизнес, особено стартираш бизнес, трябва да си наясно, че това е отделна част от този бизнес и то много важно. Тоест, това не е нещо, което се прави между другото. Изисква доста време и подготовка. Казвам го, защото е много. Това, което липсва в този ранен етап, основно е време. Време ти липсва и ресурс, като ресурс много повече, отколкото капитал сам по себе си. И трябва много правилно да се разпределяш това време, за да можеш да правиш всичко, което се налага, за да гробваш този бизнес. Та, ние се подготвяхме доста време, имахме няма значение от нашия предишен бизнес опит. А, Търсихме и валидация в нашия кръг от познати, имахме консултант в случая, работихме. Тоест, подходихме по един начин, който максимално да увеличи шансовете. Това беше едното по отношение на самото структуриране на информацията, която искахме да комуникираме и нейното представяне. Отделно от това обаче, правихме така, че да изградим контакти през ивенти и други личен нетворк с хора, които могат така да надоближат до това комьюнити, защото в крайна сметка голямо значение е това какво на този етап от създаване на една компания, какво лично реноме имаш ти в тези среди. Не само какво правиш и какъв потенциал на бизнеса ти в това време. Да, абсолютно. Би ли споделил питчинга, добре, но фандрейзинга си е дълъг и така доста комплексен процес. Кое според теб се яви като най-предизвикателно в целия процес? Броя на инвеститорите беше при нас големия проблем. Като го казвам проблем, до толкова, доколкото това беше причината за многото време на самия рунд, тъй като всяка една промяна
която примерно идва като предложение от адвоката на някой от тези инвеститори, води до комуникация с всички останали. И това нещо беше бавното в самия процес, тъй като всички ние сме заети хора, включително инвеститорите, които влизат като Да, частни инвеститори, и не можеш да искаш от тях това да има 100% фокуса, докато ти затвориш рунда, защото в крайна сметка те правят и друго. И това взаимно съобразяване с аджендите, с календари и така нататък, срещи, дискусии. От другата страна стоят в някои случаи адвокати и то става един много дълъг процес сам по себе си. да. А това е много интересно, споменаваш броя инвеститори. Мисля, че много предприемачи биха се притеснили, че няма да имат достатъчно инвеститори, т.е. твърде нисък брой. А ето, че всъщност ти обръщаш внимание, че понякога не е да е точно обратното. И всъщност комуникацията е това, което се явява по-сложно. Благодаря ти. Като заговорихме за инвеститори, няма как да не дам думата на първия такъв, който ще се включи днес, Галин Стефанов, член на нашия ангелски клуб, и останалото той ще се представи сам. Галине, твоя е сцената. Здравейте на всички. Сега то просто звуча малко като че ли съм първи ангелски инвеститор в Предикто, но по-скоро така или иначе преди да се запозная с Предикто, те имаха вече един рунд. Но да, казвам се Галин Стефанов и по-настоящем се занимавам с развитието на екосистемата, предприемаческата екосистема в град Варна през едно събитие Варнапреньорс, на което събираме по няколко стотин човека и си говорим за това как да създаваме повече бизнеси в България, инвестиции и прочие. Какво ме мотивира да се включа и в клуба, беше това да се запознае с стартъп екосистемата в България, която, да се признае честно, извън София хич не е развита, тепърва ще се развива. И причината, поради която се присъединих, беше нашият добре познат човек в ангелския клуб, Христомир Христов Ричо, за който аз съм изключително благодарен, че ме въведе в тази среда, защото за мен беше изключително ново, въпреки че аз съм се занимавал с бизнес, но сме бутстрафвали, аз никога не бях взимал външен капитал под формата на такъв тип инвестиции. Това е кратко за мен. Защо? Нали, първият въпрос беше защо реших да се присъединя към Предикто? Или... Как ме изпревари? Да, това ще да ми е първия въпрос. Как разбра за Предикто и какво да привлече всъщност в техния пич, като също искам да добавя, понеже ти каза, че си от Варна и се занимаваш с тази дейност във Варна, наживо ли гледа техния пич или онлайн? Всъщност във Варна имах възможност да гледам на живо. Ако не ме лъже паметта, мисля, че те и в София презентираха пред клуба, но и когато имахме събития на Варненския чаптър, тук присъствах също. Но аз така или иначе, наш общ приятел първо ме свърза с Виктор, така на по-късен етап се запознах с Радо, който е и основният инициатор на това да се създаде Предикто. Така че ние си бяхме говорили и преди да гледам пича, какво е Предикто, на къде ще се развива. И всъщност така през този нетворк, нали, целта и на клуба е все пак, аз виждам постоянно бюлетините, които изпращате. То е малко или много така да сканираш набързо имейла, може да се ориентираш какви стартъпи презентират и ако нещо ти е интересно, може да гледаш записа или пък да присъстваш в София на живото питчинга, където се състои всеки месец. Да. А кои ти бяха най-важните фактори, когато в крайна сметка взе решението да инвестираш в тях? Сега много е важно да се даде малко контекст, че все пак аз съвсем от последната година и половина-две съм част от този свят на ангелското инвестиране и стартъп екосистемата в България. Има доста хора, които са от, да кажем, 7-8 години. Това, което мен ме мотивира винаги е първо, кои са хората в екипа. Идеята е важна, разбира се. Аз самия обичам да инвестирам в неща, които имат практическа стойност, тъй като аз съм технологичен предприемач и както понякога се шегувам, нали, от толкова много технологични предприемачи, накрая някой да ни отгледа храната и нали, имаме нужда да потребяваме и неща и услуги, които не са винаги свързани с поредния SaaS или така нататък. Така че всъщност тук видях една възможност за нещо, нали, ще се съгласим всички, въпреки че в момента много се говори за AI. Решението, което предоставя Предикто, има огромен смисъл в него, защото то ти помага по-рано да разбереш, че дадена машина ще се счупи или някаква част от нея, за да можеш да я сервизираш и да не се нарушава така наречения поток на производство.
което за една средно голяма компания производство, това означава много пари спестени. Тоест тук наистина има някаква болка и голям проблем. Това ми хареса. Смятам, че каквото и да се случва напред във времето, машините няма да бъдат изместени, т.е. тук имаме нещо, което пазар е огромен, а дали ще бъде лесно, разбира се, да се продаде това нещо на големите фабрики или производствени компании, със сигурност не е лесно. Sales cycle на тези компании е доста дълъг. Но моята мотивация винаги е и екипа, който стои отзад. Радо самия той има изключително много така наречения domain knowledge в индустрията, т.е. има познаване на проблемите в самия... Той в момента мисля, че Радо не е част от днешната среща, но той самия има от много години бизнес в тази сфера и има контакти и знае как да разговаря с тези хора, потенциалните клиенти, които също е много ключово, защото те си говорят на един език. От друга страна, Виктор има други умения, тук се събраха самия екип, дори познавам и CTO-то, което пък има други технически умения. Тоест, аз как решавам да инвестирам, идеята може да ми допадне, но все пак гледам кой е в екипа, защото идеята може да се пивотира и 4 пъти, и 5 пъти. Важно е капитала на края на деня. В крайна сметка ние като инвеститори се вълнуваме дали някога ще видим ретърн или просто ще си отпишем инвестицията. Нека да бъдем и максимално откровени. Високорискова инвестиция е това да бъдеш ангел инвеститор в ранен етап на компаниите. Сега, да вземем за пример Райчо Райчев и Endurosat, сега всички искат да инвестират в Endurosat, но преди 10 години никой не е искал да инвестира в Endurosat, така че началото винаги е трудно и ние сме първите хора, които вярваме в идеята на както в Predicto, така и в други компании. И смятам, че трябва да се избират и умно и ангелите инвеститори, защото те могат да бъдат и много полезни, могат също да бъдат и вредни, от гледна точка на да се опитват да ти казват как да правиш кое и как. Смятам, че фаундърите трябва да ги оставим да движат бизнеса както имат тяхната визия, ние им се доверяваме, но и нещо важно да търсят и обратна връзка и от нас, когато имат проблем да споделят, но мисля, че по-късно ще засегнем и тази тема. Да, ти каза всъщност екипа и аз тук искам да те попитам какви са качествата, които ти търсиш в предприемача, когато взимаш това решение? Със сигурност колко е опитен. Сега, ако е един младеж на 19 години, който това му е първата компания в живота, която ще основе, тук трябва наистина да бъдем много exceptional, така да го кажем. Има такива младежи, но те са по-скоро изключение от правилото. Смятам, че успешните предприемачи наистина трябва да са поработили или да са имали поне... Това, че някой е фалирал, не е толкова голям проблем. Проблемът е по-скоро човек наистина да е изключително влюбен в идеята си. За мен това е много голям проблем. Тоест да не може да слуша обратната връзка. Има такива хора, които се влюбват изключително много в идеята, смятат, че ще променят света. Това е следващия Facebook, следващия Uber. Няма лошо, ако дойде такава компания, ще се радвам да инвестирам в нея, обадете се. Но по-често нещата не се случват по този начин и когато някой е много влюбен и егоцентрично насочен към идеята си, там има много по-голяма предпоставка този стартъп да се провали. Аз винаги гледам domain knowledge, опита и дали човека до сега е правил бизнес. Ако е правил бизнес, дори по-традиционен, както е случай с Predicto, Виктор също е участвал в други бизнеси, CTO-то и е имал собствен бизнес, Радо има. За мен това показва, че тези хора най-малкото, които знаят как се управляват хора, какво значи да изразходваш средства, да го правиш разумно. И щом са се доказали като предприемачи без външна инвестиция, правейки така да наречен традиционен бизнес, би трябвало, казвам, да има много по-голям шанс за успех. Понеже спомена и самия инвеститор и как той може да бъде полезен на предприемача и съответно цялостно на стартъпа, има ли според тебе някакви качества в самия инвеститор, които са полезни или може би тип нагласа? Ти сам каза, това е рискова инвестиция, т.е. може би нагласата не е точно там. Как мислиш? Ако правилно разбирам въпроса, какво от друга страна, т.е. Predicto какво трябва да търсят в един потенциален инвеститор? Да. Какво ти смяташ, че би направило един инвеститор добър и полезен? Абсолютно винаги това се коментира много често, така наречените smart money. Ако взимаш инвеститор, добре този инвеститор да може да допринесе с някакъв или експертиза, или контакти. Аз се съгласим, че абсолютно всичко се случва през прехвърляне на доверие. Ако аз имам контакт в някакво производство или някаква компания, най-малкото, което е за да стигнем до презентация и до пич от страна на Predicto,
нали, аз мога да бъда полезен с един имейл, едно интро, което да изслушат поне идеята. Те дали ще се съгласят да онборд, нали, да вкарат продукта, това вече е друга тема. Най-често за това се говори, окей, ти влизаш като ангелски инвеститор, с какво може друго да си им полезен? Много често се взимат ангели инвеститори не заради техния тикет, дали ще бъде 50 000 евро, 20, 30 или 100, а понякога заради реномето или авторитета на личния бранд на самия ангел инвеститор, защото той самия може да донесе на следващ рунд много потенциални ангели инвеститори, които преди това няма да влязат в компанията, защото, примерно, те въобще не са чували за нея. Второ, ако ти си вътре и имаш добър имидж изграден в ангелското инвестиране в този свят в България, нали, по системата, хората казват, окей, щом ти си вътре, какво видя, разкажи ми повече, струва ли се да сложа и аз, примерно, пари да участвам. Така че, нали, има много различни стратегии, които се търсят, когато... Това казвам, че не всичко е на всяка цена и сега има и доста неприятни случаи, които се случиха в нашата екосистема и с стартъпи, които взеха и по 5 и по 10 милиона евро и не успяха да оправдаят очакванията и фейлнаха, но никой не може да гарантира на 100% успех на която и да е компания. Да, така е. Можем ли така набързо само да повдигнем малко от тая мистика, която споменах? Как всъщност протече процес по договаряне на сделката? Лесно ли беше, гладко ли беше, ние успяхме ли да помогнем? Това към мен или към Гален? Към Галин, но разбира се и към теб. Аз ще отговоря кратко и ще кажа така. За мен, аз вярвам изключително много в отношенията и в доверието. Ангелския клуб прави перфектно това, което трябва да прави, да организира този поток от информация и потенциално да ни събира на едно място тези стартъпи, които имат желание да вземат капитал. Аз самия също разказвам на други стартъпи, които биха могли да презентират пред Ангелския клуб. Тоест ние всички заедно си помагаме. Аз имам Ако аз нямам доверие на хората, в които ще инвестирам, абсолютно няма какво значение има. За мен на първо място е доверието. Аз познавам и тримата кофаундъри, така че признавам си, въобще не съм задълбавал толкова и в детайлите, просто изговорихме нещата в 20 минутки. Но това, което бих казал, нали, като ангел инвеститор и често и с други ангели инвеститори си говорим, след като се затвори рунда или по-нататъчните действия, сега, когато стартъпа върви много добре, нали, фаундърите обикновено са по-склонни да споделят така майлстоунс, това направихме, но когато има някакво забуксуване, хубаво е, нали, много голяма част от фаундърите по някакъв момент пропускат тази информация, хубаво е да апдейтват по-често ангелите инвеститори, също така да кажат, че имаме този проблем, ако някой в целия нетворк от всички инвеститори има knowledge или знае как може да го решим, нека да ни помогне. Това забелязвам като нещо, което се пропуска като възможности. И всичко е въпрос на доверие, всичко може да се договаря, въпросът е колко голям тикет даваш и всъщност какви са твоите очаквания към тях. Но пак казвам, хората, може би като ангел инвеститор, трябва да знаят, че това не е традиционно инвестиране, в което някой може да ти обещае определена възвръщаемост или определен успех. Така че това е по процеса. Благодаря. Виктор, ако искаш, включи се по този въпрос. Кажи си и ти за процес. Според мен тук има две неща. Абсолютно съм съгласен с това, което Галин каза. Това, което клуба прави, е две неща. Според мен първото най-важно нещо е създаването на това комюнити. Аз знам за клуба много преди да правим това с рейзването в миналата година. Нали, познавам част от хората в клуба, но другото, което е самата комуникация и това да има една транспарентност на информацията. То пуш, според мен, също е много полезен. И то, като казвам транспарентност, не че някой нещо от двете страни искал да скрие. Просто нали, в някакъв етап. По-скоро е чисто административно понякога, защото не може фокуса да е само там. Нали, ние като стартъпи ние нямаме армия от секретарки и legal advisory все още, които да вършат цялата работа и ние съответно само да се подписваме някъде. Тоест в целият този процес, ти на този етап, на който е предиктор в случая, си доста зает в детайлите. И трябва да гарантираш, че всички ще получат условията, нали, на които са съгласили, но също така и ще ги разберат. И тук има една много голяма разлика между различните ангелски инвеститори. И това е съвсем нормално да го има в една
сравнително млада екосистема, каквато е нашата България. От едната страна имаш едни хора, които са много опитни в това. И от другата страна имаш хора, които са влезли много наскоро ентусиасти, които реално обаче нямат опита в самата технология на правене на такъв тип сделки и какви въпроси реално са важни, нали, кои части от този договор са важни за тях, за нас и така нататък. И тук наистина това, което правите в клуба, за което знам, нали, като процес за обмяна на информация вътрешна, образование на хората вътре в клуба, според мен е изключително правилна посока и много полезно. Благодаря ти. Но А, искам, ако позволиш, да се върна на предната тема, защото смятам, че и тя е много важна. Какво трябва да искаме от един инвеститор? А, в нашия случай ние имаме микс, както от инвеститори, които харесват това като чисто финансова възможност, така и такива, които са от индустрията и са smart money. И това, което като казваме smart money, нямам предвид хора, които просто са, как да кажа, ще ни помогнат за следващия рунд, а такива, които ни помагат с контакт с пазара, което е изключително важно в този етап, в който то на всеки етап е важно, но сега пък нали, на пресите си това е критичното, нали, за един бизнес. Така че ние сме много щастливи, че успяхме да договорим условия с двама от инвеститорите, които пък са от индустрията, нали, индустриални инвеститори, така ако ще го нарека. Но обратната връзка не се изчерпва с тези, които са влезли в рунда. И ще дам пример от този уикенд. Бяхме на The Bridge във Варна и аз отделих, може би около час и половина сме си говорили с човек, който в началото прояви интерес и в последствие се отказа да влезе в рунда. Но ние нали, смисъл, не спираме да търсим обратна връзка през цялото време. Защото това е супер полезно. Всеки ти дава а, една градивна критика, когато е добронамерен, това е супер полезно. Тоест, добронамерен има пред, че не го прави за да, а, нали, да се направи интересен или да каже, виж аз колко много знам. А по-скоро го прави с ясното съзнание, че иска да ти помогне. И няма значение дали той е влязъл с капитал или не. Ти вече си изградил един в процеса на резване на капитал. Ние сме се срещнали с много хора, не всички влязаха в рунда, но опитвам се да поддържаме връзка с всички тях, защото смятам за много полезна тяхната обратна връзка и се радвам всеки път, когато са окей да ми отделят време. Без значение, че ние на този етап сме решили, че няма да сме заедно в един формат. Така че не трябва да се ограничаваме само до хората, които влизат в рунда за това нещо. Смятам, че това трябва да е фокус на всеки един предприемач, да търси обратна връзка. Точно така е. Благодаря ти много, че го споменаваш. Ние сме сравнително малка екосистема в България, сравнително млада и това е важно за нас и обратната връзка. Ще ми се да прехвърля малко фокуса към другия ангел-инвеститор, лектор днес на нещо събитие, Красимир Кехайов. Краси, дали си на линия вече? Да. Искам и се да ни се представиш, да ни разкажеш малко, включително за Ангелския синдикат, за Кадато. Там имаме също доста въпроси предварително зададени, така че сцената е твоя. Добре, здравейте, казвам се Красимир Кехайов. Ангел инвеститор съм вече от 12 години насам. Инвестирал съм в над 40 стартапа, повечето самосиндикално. В Англия съм започнал кариерата си като инвестиционен банкер в Goldman Sachs, след което бях предприемач за около 7-8 години в сферата на недвижимите имоти отново в Лондон, като успоредно започнах да инвестирам в стартапи. Станах съветник при фондонабирането през 2015 на една компания, базирана в Словакия, IRIM, и вече 10 години всъщност съм част от техния прогрес, така че съм виждал нещата от гледна точка на предприемачите и как се резват средства Ние резнахме в 5 различни рунда при всякакви обстоятелства, така че от тази гледна точка имам някакъв опит. В Ангелския клуб е така нареченото КДА или командитно акционерно дружество, което всъщност, нали, правната форма не трябва да е фокуса, по-скоро сме синдикат вече 26 ангел инвеститора, където заедно взимаме решение в какво да инвестираме като група. Иначе сме си събрали парите в едно юридическо лице, където моята роля е да администрирам процеса и определено аз водя по-голямата част от сделките, като анализирам дали са добри или не
и предлагам, които според мен биха били интерес за групата, като вземем обратна връзка от останалите ангел инвеститори, но решенията ги вземем в края като мнозинство от ангел инвеститори. Естествено, и другите също имат възможността да предлагат сделки. До сега все още не се е случва, всъщност в началото на годината започнахме да инвестираме. 400 000 евро имаме в момента, с които сме събрали и разполагаме. И да, освен това, както казах, съм ангел инвеститор, аз самия инвестирам, участвам в един друг синдикат, с който инвестираме в по-наразвита фаза стартапи, но нали, в случая Predicto е абсолютно идеалният тип компания, в която бихме инвестирали от КДА или от синдиката на клуба. Като за да бъде някой част от синдиката на клуба, съответно трябва да бъде член и на клуба. Ясно. Благодаря ти, че разказа малко за синдиката. Ти ми изпревари въпроса как взимате решенията, затова всъщност аз ще попитам допълнително. Какво ви привлече всъщност в Predicto? Галин каза примерно екипа, индустрията, а от ваша гледна точка? Ами в случая аз нося две шапки. Аз Predicto ги познавам от много години насам. Радо всъщност ми е съученик от гимназията, т.е. всъщност е от Разград и от моя регион. Но всъщност това валидира едно от важните неща, според мен особено на ранна фаза, но това важи за повечето стартапи, едно от най-важните неща. Номер едно е екипа. Важно е да имаш доверие в способности на ръководния екип, на хората, които са започнали някаква идея, тяхната отдаденост. Нали, има определени неща, които според мен са важни за един предприемач и лидер на компания, която бързо ще се развива бързо. Да познавам Радо от много време насам. С Виктор се запознахме преди малко повече от 2 години, мисля, че също ми направи много добро впечатление, че добре се балансират с Радо и като цяло екипа беше най-важното нещо в директен отговор на въпросите, но истината е, че на мен не ми беше трудно, тъй като ги познавах много отдавна. Номер 2, може би, което също е важно за повечето ангел инвеститори, обикновено се оглеждаш и виждаш кой друг е в стаята, в кавички. В случая с Predicto, Innovation и Vituša като фондове, които инвестират в компании в ранна степен на развитие, също естествено помогна. Отделно самия Радо прояви в случая лидерство и нали, той има възможността но вложи в този допълнителен бридж рунд собствени средства и в същото време успяха да привлекат, което в последствие нали, не беше чак толкова важно за КДА, но допълнително валидира играчи от самата индустрия, т.е. хора, които всъщност биха били потенциални клиенти и разбират от такъв тип решение, индустриално решение, колко е важно, да допълнително затвърди, как да кажа, тезата, че Predicto е интересна и добра инвестиция. Но връщам се отново, екипа е най-важно. Да, благодаря ти много. Понеже времето напредва, искам да напомня на всички и да ви поканя. Моля, задавайте вашите въпроси в чата. Много скоро ще преминем към тях. И да, понеже времето напредва, всъщност последен въпрос имам аз към Виктор. След това ще преминем и към вашите въпроси, които Елена следи в чата. Виктор, да те попитам, тъй като обсъдихме питчинга, обсъдихме взимането на решението, включването на сделката. Единственото, което така на мен ми се ще да обсъдим е какво случва всъщност след инвестицията. Как си организирате тази комуникация? Нали ти каза, ние нямаме армия от секретарки, това е съвсем нормално, но има ли нещо, което се случва може би на месечна база, на седмична база? Какво след това става? Като комуникация между нас и инвеститорите имаш предполагам. Да. Виж, истината е, че ние имахме голямото желание да го организираме това като процес още миналата година, въпреки че не смятахме, че затворим рунда до края на декември, всъщност не се случи така, заради това, което споделих в началото. Беше един много дълъг процес, изключително много ресурс като време отне, най-вече от мен, но от другите членове на екипа. И не успяхме и не успяваме до този момент, съвсем открито го казвам, нали, да правим месечни репорти, защото самата организация на тази информация, нали, за да го поднесеш по начин, по който всеки един ще го разбере и ще може да се ориентира и да зададе правилните въпроси, пак е някакъв процес. Когато фокусът ти е в пазара и в това да правиш бързо валидация на това, което си обещал, честно казано, имаш желанието, но не винаги го правиш консистентно. Но
Това, което смятам, нали, и сме го заложили е на всяко Q. Нали, аз поделих на месец, защото това беше първоначалното желание. След това взехме решение на всеки quarter да апдейтваме, така да направим един по-дженерик апдейт към всички. Но през останалото време истината е, че ние сме в активна комуникация с немалка част от инвеститорите, по-отделно имам предвид. Не сме отказвали информация или среща, когато, нали, има такава възможност и интерес. Да не говорим, че с част от тях сме буквално на двуседмична база се виждам, защото те са активни в това да ни помагат с пазара. Нали. Така че бих казал, че е добре да се създаде процес от самото начало, поне на Q, да имаш апдейт, за да може всеки един да знае какво се случва. Връщам към това, което Галин каза, нали, че там няма консистентност, да, така е, прав е. Нали, се опитваме да създадем такъв процес. Но това не е само да ги уведомяваш, а по-скоро да търсиш обратна връзка. Тук е съвсем друго нещо, защото то едно е да направиш рапорт, съвсем различно е да отделиш време и да можеш да потърсиш обратна връзка от всеки един от тях, което пък е още повече така ресурс, но се опитваме колкото можем. Нали. Ето сега, като сме заедно във Варна, нали, се видяхме и с Галин, видяхме се и с други, които бяха на събитието този уикенд. В София се виждаме с хора, които са там. Така че това е един ongoing процес. Не бих го казал, че един път го правиш. Да. Благодаря ти много. Аз предлагам да минем към Q&A частта. Имаме два много интересни въпроса в чата от Живка. Задавам първия, той към инвеститорите. Галин, Красимир, който от вас прецени, ако искате и двамата, можете да отговорите. Въпросът е какви са основните зелени флагове, които ви карат да погледнете по-сериозно към основател в ранен етап, дори и без значителен приход. Ние до някаква степен го отговорихме, но нека все пак. Аз мога по първия да ми смятам, че е по-релевантно, Краси на втория със сигурност, тъй като той е виждал стотици, ако не е хиляди пич декове. И да, със сигурност. Да обобщя аз какво бих казал за зелен флаг. Пак казвам, доколко този, който презентира, то не е задължително да е основния фаундър, може да е някой от другите хора в екипа. Колко е уверен в това, което презентира, като когато има въпроси да е подготвен да отговори, което означава, че трябва да е пичвал достатъчно много пъти, т.е. то не става с един път и никога нямаш всички отговори. И ако не знаеш нещо, е добре да кажеш, че не го знаеш. Не е да се чудиш, ама сега как да го завърти, да отговоря някак си. Ангелите инвеститори сами по себе си, голяма част от тях са доста опитни и по-добре човек да бъде, това е, нали, към хората, които пичват, бъдете максимално искрени. Това, което се цени в света на бизнеса, винаги е било доверието и откритостта и честността. Никой не очаква от потенциалния фаундър да бъде, нали, от фаундъра да бъде едва ли не всичко да знае и някакси даже изглежда неестествено, по-добре да кажеш, че нещо не знаеш, но пък да си запишеш, след това да провериш, би било на мен лично би ми направило много добро впечатление, ако е някакъв много специфичен въпрос, който е много смислен, след това да има фоллоуъп, да поискаш контакт на човека и след това да го фоллоуъпнеш, защото това ще изгради много голямо доверие. Ако на тебе ти пука за този бизнес, искаш да го наистина да вземеш парите и да го вдигнеш и да го направиш нещо много по-голямо, това би ми направило на мен много силно впечатление. Така че през цялото време, със сигурност, когато си за първи път фаундър и нямаш успешна продажба на компания или нещо, което да валидираш отзад, да кажеш, ето аз съм направил тия две компании, едната я продадох. Тогава е много лесно. Сега ще дам пример с Борис от Flat Manager, който пичва съвсем скоро, преди месец или два в София. На него му беше сравнително лесно да затвори ангелен инвеститори, защото дори и аз, нали, участвам в тази сделка и през където също влязохме, защото там това е пак, ето, имаш едно усещане, че той може да повтори предния си успех. Дали ще се случи, никой не знае. Но тук имаме една форма на доверие, която е автоматично, защото той вече го е правил веднъж, най-вероятно, и нали все пак е в същата ниша, т.е. той е домен knowledge, който е натрупал предния си бизнес, той ще го прехвърли и контактите в следващата идея. Така че за мен това са основните зелени флагове, когато виждаш, че екипа е добре сработен, няма силно его. Между другото има хора, които пичват и се личи колко са егоцентрични. Това много пречи, колкото и да е хубава идеята. Аз лично в такъв стартъп не бих инвестирал, защото това е човек, който той ще тръгне да спори с теб. Ако ти просто дадеш обратна връзка и той тръгне да спори, значи
той ще следва праволинейно неговата визия, което е много ограничаващо. Да. То със сигурност има много други неща, но нека да остави Краси да отговори. Да, понеже спомена Борис и нали, неговия успех всъщност с ангелската инвестиция, понеже бях там, държа да отбележа, че беше и страхотен пич. И затова не е лошо всъщност да обсъдим и следващия въпрос, който по-скоро към Краси, който е най-честите грешки при пич и какво всъщност прави един пич наистина страхотен, какъвто беше и случая на Борис. Благодаря. Ще изброя няколко грешки, които често се правят. Номер 1, нереалистични очаквания. В България ангел-инвеститорите типично няма да инвестират повече от 100-150 хиляди евро в един рунд. Така че един предприемач, който търси ангелско финансиране, а не търси от някои от фондовете, трябва предварително да се заложи някакви реални цели за това колко средства ще набере и какво ще направи с тях. Ако отидеш в даден насреща и кажеш, аз търся 1 милион, а пък реално ще вземеш 100 хиляди, евентуално се справя много добре, не е реалистично, някак си не си добре подготвен за това какво ще се случи. Второ, сега има различен тип хора, може би повечето предприемачи, хора, които решават да започнат бизнес, имат са на ниво идея, един голям процент реално все още им е рано, не са окупители, не са осъзнати за това реално какво ще се случи следващите 1, 2, 3 години с бизнеса им и реално имат някаква идея, обаче не знаят нито дали е скалируема, въобще това за ангел инвеститор или е. Някак си не са запознати въобще с The Universe, нали, вселената за това, всъщност дали идеята им реално фитва ангел инвестирането, което също е окей, нали, нормално е, никой не е роден научен, но е хубаво да си направиш някакъв background research, което не е чак толкова трудно, нали. Вече има ChatGPT, може да зададеш, така и така, това е моята идея, какво ми трябва, смисъл, буквално може да напишеш 5 изречения някакъв промпт в ChatGPT, да получиш поне малка някаква предварителна идея за това какво, нали, реално се интересуват ангел инвеститорите. Това са някои неща, които ми идват на ум. Милена, моля да припомни ми по-началните въпроси, аз се фокусирах върху това, което беше написано първо Живка. Не, супер беше отговора, благодаря ти, Краси. Ще премина към следващия човек, че доста въпроси се събраха. Следващия човек е Кристиан Йорданов, който има малка IT фирма, в момента вече имат изготвен pitch deck, имат бизнес план, имат разработен дизайн и към момента работят върху MVP. Та Кристиан ни пита каква е всъщност следващата стъпка, така че те да могат да направят реален питчинг. Не знам дали кой от вас иска да отговори, аз също имам отговор на този въпрос, кажете. Ако ми позволиш, аз съсетих и за предния въпрос, ще отговоря на двата, за Борис беше. В случая, след като вече имат бизнес план и pitch deck, могат да се обърнат към теб и към Ели, да кажат така и така искам да споделим. Да, вие ще ги насочите към, как се казваше, системата, където подават в гъст, да си подадат информацията и съответно вече ще бъдат пресяти. Ако има липсваща информация, вие ще дадете обратна връзка. Да, те са на ниво, в което вече могат, нали, евентуално първо да пичнат. Моя съвет към тях би бил първо към някой близък или приятел, който все пак малко и много разбира от, как да кажа, евентуално потенциал може да инвестира. Защото първите пари са от семейство и приятели. По-добре първите няколко лоши пича, които ще направят, да бъдат където има по-малка тежест. Защото български ангелски клуб, кажете, че е един в България и имаш един шот да направиш first impression и е хубаво преди това да си направил 5-10 пича, които те обиграват. Това, връщайки се, нали, на честите грешки, много често предприемачите за първи или втори път въобще пичат пред ангелския клуб. В случая това ме връзва и с Флатела и с Борис. Той се справя много добре според мен и защото е сериен предприемач. Той има друг стартъп, който е развил много напред и знае как да говори с инвеститори, как хем да изглежда много обигран, интелигентен и добър лидер и в същото време да изглежда скромен. Нали, един вид изглежда сякаш може да се похвали с 10, обаче говори като човек, който се хвали с едно с 8. Тоест, въпреки че има много опит, знае как да говори по-скромно и да бъде approachable, което според мен е важно. И това смятам, че беше от успеха. И естествено, че имаш и подкрепата от Eleven, според мен също помага, че имаш някой фонд, но другите неща също са важни.
Потвърждавам, Кристияне, следващата ти стъпка е нашия сайт, кандидатствай към нас като предприемач. Ние оттам нататък вече изготвяме този процес. Обикновено се създава pitch deck, се качва в Gust и след това в идеалния случай пичваш, в още по-идеалния случай нещата продължават нататък. Ще отговоря и на Емил, който е следващия въпрос. Как намерим консултант, който да окаже съдействие при подготовката на пича? Тук само ще вмъкна. Всички предприемачи, които пичват на наши събития, минават през Елена и мен. Ние разглеждаме пич дека с вас, обсъждаме евентуални някакви пропуски, неща, които е добре да се редактират, да се дообяснят или изцяло да се включат или премахнат. Така че това също не трябва да ви притеснява. Ако смятате, че сте готови, ако сте преминали тези 3 фъта Friends, Family, Fools, за които Краси каза, заповядайте, запознайте се с нас, ние също сме approachable. И след това имаме въпрос, който е директно към Галин. Въпросът е, когато екипа на един проект е млад и без предприемачески опит, върху какво може да се фокусира, за да спечели доверието на инвеститора? Сега, това, което спомена Краси, със сигурност е така. Всяка една възможност да се презентира, трябва да се използва. Оптимално би било да не съм да бъде пред инвеститора, защото нашата роля е, аз сега се случва от време на време да ви каняте на други формати предприемачи, където да журираме и там забелязвам, нали, това е нормално, нали, всеки се защитава идеята. Нашата функция като жури е да щупим идеята, да кажем какво не ни харесва, за да може да се мисли в тази посока да се подобри, защото на следващия пич потенциално същите въпроси ще бъдат зададени. Когато можеш да отговориш на тях или си ги отговорил вече в презентацията си, това показва, че ти си добре подготвен. Ако нямате никакъв опит, аз какво бих направил, ако съм в началото и нямам, никой не ме познава, нито съм имал преди това бизнес. Най-малкото, което е, ще се опитам да присъствам на възможно най-много събития, които са насочени за предприемачи. Да изграждам контакт с тези по-опитни от мен, да ги питам за техния опит, как се разговаря с инвеститор, ти какво търсиш, какво искаш да видиш, примерно аз съм на 20 години, как да спечеля твоето доверие. За мен, както се казва, нали, един ментор или един учител, какво иска от един младеж, нали, менти на английски или ученик, когато някой ти даде някакво знание, ти да го изпълниш. Това вдъхновява още повече ментора да ти даде още повече стъпки или някакъв knowledge. По-често се случва така, че има едни младежи или разни хора, ходят, питат ни въпроси и после нищо не правят с тази информация. Така че когато си в началото и този процес за теб е изключително нов, ходи и говори с други фаундъри на стартъпи и ги питай те какво са правили. Тоест търсиш информация и знания от тези, на които ти се възхищаваш и искаш да бъдеш като тях. Има достатъчно много информация и в интернет, има толкова много хора в LinkedIn, които можеш да се свържеш с тях, които са събирали капитал. И ще ти дам пример Илия Вълчанов, който направиха най-големия рунд, поне за България, 4,5 милиона долара. Мисля, че Seed, нали Seed рунд? Или Краси, не знам кой може да отговори, но 4,5 милиона долара взеха инвестиция от щатите. Илия разказва открито за процеса и всъщност той отиде в Силикон Вали, обиколи, говорил е с стотици хора и онлайн срещи и той разказва открито за този процес, че въобще не е било лесно, но той успя да го постигне, защото беше силно фокусиран и разбира се, не беше само негов личен успех, разбира се, и много хора му помогнаха за това нещо. Сега там, нали, защото тъй като го познавам човека, и Жеко Колев много му помогна, това са бизнес консултанти, има всякакви такива хора. Но преди да отидете при тези хора да искате да ви помагат, говоря за по-опитните инвеститори, бизнес консултанти и така нататък, вие трябва да си подготвите много добър pitch deck, да си изчистите концепцията, вашата идея, въобще има ли пазар. Защото много често случва, има много гениална идея, обаче тя идеята още на първия питчинг просто е някой по-опитен ангел инвеститор или инвеститор като цяло я разсипва, разкоства я и се оказва, че това е това, което каза и Краси, one shot. Понякога имаш 10 минути, в които ти трябва да направиш много добро впечатление. И това става с презентиране, комуникация с други хора, които имат стартъпи. Няма пряк път. Такъв пряк път, който да прочетеш една книга, не съществува. Нещо, което сега се сещам, тъй като имаме книжката тук. Ангелския клуб издава книгата на Джейсън Калаханис на български език има. Тоест да видите как разсъждава един така малко по-голям калибър ангелски инвеститор, Джейсън Калаханис, който е инвестирал в много големи компании, сега да не ги изреждаме. Има и други книги, в които вие може да разберете всъщност и майндсет, ако ти малко като ревърс инженеринг. Сега тук не казвам да булшитвате, да говорите глупости, защото сте ги прочели някъде.
Но да разбереш логиката на инвеститора. Тоест тази среща днес е също потенциално точно това. Да разбереш какво търси инвеститора. Инвеститора търси интегритет. Аз накратко това казвам. Ако ти имаш интегритет, дори да не си най-опитният фаундър, ако аз виждам, че ти гориш за идеята си, на тия ти е много важно да успееш. Аз, например, питах Борис последния път в София, го питах, можеш ли да обясниш каква е твоята мотивация да стартираш втори стартъп? Той може би е продал, не знам, 1, 2, 3, 5 евро е кеширал, нямам никаква идея. Аз питах, каква е твоята мотивация? Той каза, аз искам да направя още един стартъп и да направя много по-голям успех. Тоест на него още драйва само парите, да кажем. Или той е гладен още да прави бизнес. Това е много важно, защото много голяма част от инвеститорите, в смисъл от фаундерите, като направят един много успешен екзит, т.е. продадат с компанията, после няма тази мотивация. Аз, например, не бих инвестирал в някой, който буквално не е гладен. Ако ти не си гладен да направиш пари или да направиш много голяма компания, за мен това означава, че ти няма да при много голяма трудност, че ще се откажеш. Но да, нека дам думата и на Краси. Много напред във времето, напомням. Продължи си следващия въпрос, ако искаш, да. Не, Краси, кажи, ако имаш отговор на този въпрос, разбира се. Значи, идеята е, че ти ако правиш стартъп, ще правиш бизнес, който ще скалира експоненциално. Трябва да покажеш потенциал ти самия по този начин да скалираш съзнанията с опита, създаването на контакти. Ако си в млад, нямаш опит, най-малкото можеш да развиш нетворкинга си, мрежата си от хора и да намериш адвайзъри, съветници, които също да сложиш на pitch deck-а си и също да ти донесат този опит, който на тебе ти липсва. Това в началото винаги можеш да го направиш. Задавай въпроси, покажи, че си гладен за знания, т.е. готов си да растеш по-бързо, как се казва, в стартъпа си. Последен въпрос задавам, понеже много напреднахме с времето. Бихте ли инвестирали или рискували с инвестиция, която е в стартъп, който се занимава с дадена област, в която вие нямате познания? Тоест, примерно, правилно ли е да мислим, че един техникъл човек, който е ангел инвеститор, би инвестирал само в някакъв дълбоко технологичен продукт, примерно? Или... Важно е инвеститорът да разбира от сферата, в която ще инвестира. Смятам, че това бих посъветвал ангел инвеститорите да не го правят. Ако не разбираш от това, в което ще инвестираш, няма смисъл да го правиш. Ако инвестираш в човека, окей, обаче трябва да сложиш много малка сума. И ако си в началната степен на ангел инвестирането си, ще сложиш толкова малък тикет, че няма да има чак такова значение. Ако си милионер, ще сложиш примерно 5000, супер има значение. Обаче ако не си, заделил си 20 000 за инвестиране в стартъп и колко съветно би било да инвестираш 500 евро, примерно. Тоест не е значително за нито едната от двете страни. Така че в началото по-добре да са неща, които разбираш, защото махаш някакво от рисковете. Краси май замръзна. Краси малко ни замръзна, да. Аз сам да допълня, тук има, защото е много релевантно. Това е идеята и на клуба. Ние заедно инвестираме. Ако аз нямам knowledge в дадена индустрия, някой от клуба я има, ние реално си помагаме едни на други. Защото много често аз примерно някаква индустрия не разбирам, но той и където всъщност това, което прави Краси, той много често ни дава друга перспектива, защото има много повече опит от нас. И понякога казва, че това са потенциалните проблеми, вие от тук нататък трябва да знаете какви са, пък ние заедно ще решим, тъй като ние гласуваме дали да инвестираме в някаква сделка да влезем. Така че клуба има тази функция също да ни помага да споделяме заедно 5 или 10 човека и понякога има един ангелски инвеститор, който има специфичен knowledge, точно там и казва, тази компания има много голям потенциал, защото ери си какво. Точно така е, ние сме ставали свидетели на такива ситуации. След като приключи питчинга, ангелите, разбира се, имат време да дискутират помежду си и действително се е случвало някой да се окаже, че е адски запознат и да повлияе всъщност решението. Така че, да, това е смисъла на клуба, това е смисъла до някъде и на синдиката също. И там, вероятно, имате тази възможност да обсъждате. Добре, тъй като времето много напредна, между другото, Елена в чата отговори на няколко въпроса, на които ние не успяхме. Боян, Михаил, погледнете все пак отговорите, ако не сте имали до сега възможност. Така, трябва да ви благодаря на всички много, че се включихте, че говорихте така открито, че имахте това желание, това за нашите лектори, на Виктор също, че сподели за своя стартъп и какво се е случило, както и на всички участници. Надявам се за всички да е било и приятно, и полезно. Ние ще изпратим, всеки, който се включи от днес, ще получи форма за обратна връзка. Тя е адски ценна за нас. Днеска не говорихме доста за обратната връзка. За мен и Елена и за нас от Ангелския клуб тя също е изключително важна.
Искам да поканя всеки, който има бизнес идея, който е в началото, в ранен етап на развитие, който смята, че е готов за ангелска инвестиция. Свържете се с нас, че дори да не смятате, че сте готови, пак свържете се с нас, нещата не спират само до тук. Говорете с нас, ние сме също доста approachable, намерете ни в LinkedIn, посетете нашия сайт и също така това, разбира се, важи и за ангели инвеститори, не само за предприемачи. Често организираме всякакви събития, както за ангели инвеститори, питчинг събитията, така и организираме и от този тип. Предстои да имаме няколко събития и във Варна, така че ще се радвам да се срещнем, да се запознаем, да поговорим и да създаваме заедно смислени неща. Това е горе-долу от нас. Искам да дам думата и на Елена, ако тя иска нещо да добави, тъй като нейния глас днес изобщо не можахме да го чуем. И след това се налага да приключваме. Не, и аз много искам да ви благодаря. Така че да, следете ни. Ако имате някакви въпроси, пишете ни. Добре, това беше от нас. Отново благодаря на всички и весел ден и успешна седмица. Чао, чао! И аз благодаря. На всички. Благодаря. А ще има ли друга